Здравейте, почитатели на спорта. Вие сте с поредното издание на обзорното спортно предаване Time Out. Аз съм Красимир Николов. По традиция ще започнем с футболните вести от страната. В дербито от петия кръг на професионалната ни футболна група снощи Лудогорец победи ЦСКА с 2 на 0. Сега ви предлагаме и отзивите след края на матча в Разград. Повечето време в играта ние контролирахме топката, диктувахме темпо. ЦСКА се опитваха така с дълги подавания, нещо да не изненадат и толкова. Ние доминирахме почти през целия матч. Ние сме едно цяло, 26 футболиста, които във всеки матч може всеки от тях да влезе да игра. Ето видяхте, влезаха да играят и бихме. Има закономерности във футбола. Някой го тълкува както си намери за необходимо, ще ми пука как го тълкува, защото това е истината и тя трябва да се казва. Ние сформираме и готвиме и градиме нов отбор, за този отбор му трябва време. Не може за два месеца да искаме чудеса. Въпреки всичко, аз съм доволен от отбора, защото в този отбор има потенциал, който трябва да развиваме. И естествено, след като вече в шампионата сме в петия кръг, нормално е вече да поналучкаме и да знаем от всеки един футболист какво точно може да извлечем в даден матч. За мен Лудогорец е така сериозен отбор и го показва с играта си. И когато не вкарваш дори малкото положение, което имаш, няма как да стигнеш до победата. Колкото до играта, мисля, че имаме си треньор, който да е дал оценки да я коментира. Аз лично мисля, че ЦСКА трябва да показва повече от това, което показва през първото полувреме. Излезнахме някакси като че ли леко стресирани. Въпреки това, аз мисля, че имахме нашите положения, но за наша жалост не успяхме да ги реализираме. Лудогорец... Аз прогнозирах още в самото начало, че ще стане интересен матч. Бях сигурен, че нашите момчета ще търсят победа на всяка цена. И мисля, че ако ние не си бяхме направили сами матча труден така последните 15 минути, можеше да се поздравим и с по-изразителен резултат. Ръководството на Варненския Черноморе утре официално ще обяви своята позиция за треньорския пост. Сега се връщаме към мнението на помощник треньора на моряците Емануил Луканов след загубата с 0-3 при гостуването на Литекс в Ловеч. Загубата е доста тежка. Малко резултатът е лъжлив такъв, защото три индивидуални грешки, три гола ни вкараха. Първото по време централния защитник, второто по време много добре почнахме, опитахме се да малко така да се доближиме до противниковата врата, разигравахме добре топката, имахме ситуации и в следващия момент друга груба индивидуална грешка, която доведе до 2 на 0. Червен картон на централния защитник. И вече оттам мисля, че матча приключи. Трети гол получихме пак нелепо от тъгов удар. По този начин така закриглиха 3 на 0, което доста е тежко, но пак повтаряме малко лъжлив резултат от оглед, показаното през първото по време. Пак повтарям, 3 индивидуални грешки, 3 гола допуснахме. В момент, който може би добре стояхме на терен. Това гола сте вкарали по 5 кръга, това е по-притеснително. Това е притеснително и голям проблем. Два гола от две статични положения. Това е притеснително, знаем и си, че това е един от основните проблеми на отбора. Търсиме по някакъв начин, дали всякото и да кажа, тук няма как да излезем от това положение. Търсиме да работиме и да подобряваме там, където сме по-слаби. Като че ли тази седмица доста напрежение имаше около отбора и с феновете, изобщо няма как да не ви се отразява всъщност, как се справя? Значи сега да кажа, че не се отразява, може би не е вярно. Така доста нали се изписа. Където има футбол, има напрежение. Това не е проблем напрежението. При нас малко е по-негативно и може би се отрази на отбора, но пак повтарям, три индивидуални грешки и решиха то днес с матча. Мир Манов беше извън групата за някаква причина. Има ли специално да, имаше контузия. Как мислите, какви мерки трябва да вземат от тук на след месец, за да се вдигнем? Те мерките са един начин. Аз единствено ще ни излекуват резултатите. Друг вариант няма. Тренираме, работиме, защото аз каквото и да кажа, няма тренирал, който да е загубил матч на приказки. Така че аз каквото и да кажа, ще излезем от проблемите, ще направим това, ще направим другото, няма. Трябва да се работи, по-малко да се говори и вече резултатите да бъдат от наша полза. Някой от вашите ръководители влезе ли в съблекалния сега след матч? Не, никой не влезе. Другия варненски клуб Спартак 1918 допусна трета поредна загуба във вторият ешелон. В третия кръг соколите бяха разгромени с 0-5 при гостуването си на Ботевраца.
Тежко поражение за отборът на Спартак 1918 при дебюта на новия наставник Златко Янков. Надали героят САЩ 9-4 ще иска да помни първия си мач начело на Соколите, които бяха приземени в Мездра от Боте Враца, отстъпвайки със срамното 0-5. Двубой, в който врачани доминираха тотално, като пожалиха детската градина на варненци, които можеха да си тръгнат и с още по-тежка загуба. На два пъти градата спаси стража на Соколите Хавалес, но той нямаше какво да направи при трите точни удара с глава на Румен Рангелов, който се отличи с хетрик, както и на Влади Иванов и Калян Цветков. Символичните домакини от Ботев разпечатаха вратата на Спартак в края на първата част чрез Рангелов, а след почивката довършиха тима на Златко Янков с нови 4 плесника. Треньора на Соколите бе разочарован от играта на своите футболисти, като заяви, че в следващия мач срещу Созопол отборът му трябва да бъде коренно променен. Очаква се в началото на следващата седмица варненци да се подсилят с поне 6 нови футболисти. В момента Соколите са с подрязани крила на дъното в класирането на Б-група с нито една точка и отбелязан гол. Останалите резултати от този трети кръг в Б-група. Добруджа Септември си митли 3-0. Локомотив Горна Оряховица с Созопол 4-3. Банско Монтана 2-0. Раковски Пирин Разлог 3-0. Верея футболен клуб Бургас 0-1. Пирин Благоевград Локомотив Мездра 0-0. И Черноморец Ботев Гълъбово 1-1. Продължава доброто представяне на детско и юношеска школа на Черноморе, като формациите на моряците продължават да газят наред в курортния комплекс Албена, където се провежда 5-то издание на силният международен детски футболен турнир Евима Къп 2014. Детско-юношеската школа на Черноморе продължава победния си ход и във втория ден на 5-то издание на силният международен детски футболен турнир Евима Къп, който се провежда в курортния комплекс Албена. Набор 2002 с треньор Николай Кънчев надигра с 2-1 коравия казахстански тим на Каспий. А родените през 1998 година моряци, водени от Калян Георгиев, които участват извън класирането, завършиха наравно 1-1 със същия съперник. Равенство 1-1 със Изида Добрич записа и набор 2003 с наставник Иван Николов. Възпитаниците на Тодор Каменов, родени през 1997 година, записаха служебна победа с 3-0 срещу Черноморец Балчик заради неявяване на съперника. В следобедния сеанс набор 2000, воден от Тодор Марев, и 2001 с треньори Тодор Каменов и Мартин Христов, ще срещнат формациите на руския Локомотив Москва. Финалите на турнира и награждаването на призьорите са в сряда. Националният отбор по плажен футбол победи Естония с 5-4 и така завърши на 7-о място в крайното класиране в суперфинала на дивизия Б на Европейската лига в този спорт. Българският национален отбор по плажен футбол завърши на 7-о място в суперфинала в дивизия Б на Европейската лига. В плейофа срещу Естония на горещия пясък във втория ден Бара Испания триколорите успяха да подчинят тима на естонците с 5-4, като двубоя бе изключително драматичен и оспорван с много интересни моменти и положение пред двете врати. Все пак нашите показаха, че са по-класният тим и заслужено се поздравиха с победата. Естонците останаха единствената плячка на българските лъвове на турнира в Испания. Преди това тима на Симеон Христов допусна 3 поражения в предварителната група. Първо бяхме разбити от Полша с 6-0, след това се озъбихме на Чехия, но отстъпихме драматично с 2-3 за продължения, а накрая бяхме отнесени от Азербайджан с 7-2. Мъжкият национален отбор по волейбол победи Полша с 3-2 гейма на турнира Вагнер, а женският тим надигра с нощи Казахстан с 3-1 и се класира за финалите на сериите Гран-при. Ние продължаваме с баскетбол и началото на подготовката на варненския Черноморепорт. Баскетболистите на бронзовия медалист в Националната баскетболна лига при мъжете миналия сезон Черноморепорт Варна се събраха днес за първо занимание от предсезонната подготовка. След кратък разговор между ръководството, треньорския щаб и състезателите, играчите започнаха подготовка с двустранна футболна игра. Новите състезатели в отбора са сръбският плеймейкър Александър Влахович, който е продукт на школата на сръбският Гран Партизан, както и Станислав Славейков, идващ от има на Ямбол. С отбора подготовка започват и юношите Ангел Пейчинов и Венелин Христов. Лъчезар Радев най-вероятно през новия сезон ще играе за Икономическия университет Варна. До 15 септември моряците ще залагат на отборната и физическа подготовка. След това се предвижда тима да изиграе поне 10 контролни срещи. 3 от тях ще са в Белград, като 2 от съперниците там са ясни – Цървена звезда и ФМП Железник, като датите още не са уточнени. Варненският отбор е в контакти и с тима от румънският град Плоещ за провеждане на спаринги там. Треньорът Денислав Коцев е категоричен, че Черноморепорт Варна ще търси силни отбори за съперници в проверките. Според него съставът на отбора за новия сезон е съчетание между опитни и млади състезатели. Сега следват и вестите от втория ден на 14-то издание на най-голямото морско събитие по родното Черноморие – ветроходната регата Кор Кароли.
завърши втората гонка от 14-та международна регата Кор Кароли, която се провежда от 14 до 17 август в акваторията на Варненския залив и курортния комплект Златни пясъци. В клас IRC 1 Racers начало е Венит Яхт пред Петра и Уиндлокър. Във втория клас IRC Cruisers начало е Луна пред Елзет Яхтинг и Яхта Финор. В клас IRC 3 Classic лидер е Яхта Феникс, следвана от Мусон и Аскафена. В клас Конрад 25R начало продължава да е Феникс пред яхтите Меч и Алгол. И в последния клас Open води Уиндлокър пред Венит Яхт и Яхта Петра. 14-то издание на преварата приключва тази вечер, когато е награждаването на победителите в третата гонка, а непосредствено след него своите награди ще получат и победителите в генералното класиране на регатата. В басейн Юлиан Русе в морската ни столица се проведе дебютното издание на турнира по плуване, който бе посветен на 50-годишният юбилей на славния маратон Одеса Варна, провел се през далечната 1964 година. Най-добрите пловци на Варна обраха овациите на публиката в маратона от 5 км, който се проведе в басейна в плувен комплекс Приморски. В него участваха над 14 състезатели от 4 варненски клуба. При девойките първа е Василики Кадоглу, а втора Калина Николаева, трета остана Мануела Николова, като и трите призорки са от спортен клуб Астери. При нощите победител стана Анатолий Моралийски от клуб по плувни спортове Черноморе. Втори и трети са Благовест Тодоров и Валентин Валканов от Албатрос. Първа при жените е Филотия Димитрова от Албатрос, втора е Еве Чумкова, а трета е Румяна Кузманова. И двете са от Черноморе. При мъжете първото място зае техния съотборник Росен Хараланов, а втори остана Веселин Александров. Проявата бе посветена на 50-годишният юбилей от славния маратон Одеса-Варна, когато през далечната 1964 година 14 варненци приплуват 560 км в бурните вълни на Черно море. Зала Младост на Двореца на културата и спорта в морската ни столица приключи и 38-ят международен бридж фестивал Варна 2014. Предлагаме ми коментара на главния организатор Светлан Казаков специално за тайм-аут. Доволен съм до толкова, че отново успяхме да го организираме и да го проведеме това мероприятие, въпреки всички трудности, които са обичайните финансови трудности, и то не само наши, а и на потенциалните наши участници. Колко турнира и колко участника и от кои държави? Имаме 8 турнира плюс държавно дамско първенство за 2014 година. От 4 държави имахме гости, от Белгия, от Италия, от Люксембург и от Румъния. Като ниво? Като ниво запазва се доброто ниво, но все пак имаме, може би, известно понижение на нивото на средна ръка играч. На средното ниво, може би, леко е паднало. Поради това, че все по-малко ходят по турнири, придобиват опит нашите състезатели. Значи слагате на качество вместо на количество, така ли? Значи на качеството, основно качество на организация на провеждане. Оттам нататък всеки състезател преценява подготовката си и как да се готви, за да постигне резултатите. Това не зависи от нас. Ще има ли 39-то издание? Надявам се. Силно се надявам, мисля, че няма да се откажа. Сега се насочваме към вдигането на тежести и мнението на селекционера на националния отбор по вдигане на тежести Иван Иванов, като отборът ни е на лагер на национална спортна база Спорт Палас край Варна. Специално за тайм-аут своето мнение по този въпрос дари и друг изтъкнат специалист в родните щанги Стефан Стеменов, който през последните 10 години работи в Малайзия. Господин Иванов, така известно време вече съм тук на лагер на Спорт Палас. Подготвяте се за предстоящото световно първенство в Казахстан през месец ноември. Да кажете колко момчета се подготвят тук, избистрен ли ви вече състава и съответно какво очаквате за предстоящото световно първенство? За избистрене на състава е още доста рано се говори. Състоянието е през ноември. Другата седмица ще се вземат и още момчета и момичета. Тук са само така наречените първо ниво, защото за тях имаме повече дни лагер, като дни отпуснати. И т.е. от другата седмица ще събера всички останали, още 10, които общо ще бъдат 19 човека, ще се готвят. И в процеса на работа ще установим вече, защото имаме и край на ноември европейски първенство до 20-23 години. Кой ще участва на стоната, кой на другото състезание. Така, млади момчета, предполагам, ще има доста в отбора. Да, ще има и млади. Не, ама са доста, 3-4, не повече. Основно се разчита на титулярите от ната и тая година. Доволен ли си от проведената подготовка до момента и съответно тук условията на Спорт Палас? Условията на Спорт Палас не са били прекрасни. Когато съм бил дори състезател, се върнем примерно 20 години назад, може би и повече. На този етап са още по-добри. Всичко е ново. Персонала е прекрасен. А като резултати на подготовка, радостно, че нямаме контузии.
Това не е важно. Какви са очакванията за световното в Казахстан? Преди това казахте, че има европейско за подрастващи. Тоест европейското е след световното. Но очакванията са, ние главно ще се стремим за олимпийските квоти. Повече, да, тоест това световно до година, световно са квалификации за олимпиадата в Бразилия. Като медали, естествено ще гоним медал да се вземе или два, но основната задача ще бъде състезатели се представят дори с по-ниски резултати, но с повече плашиви опции, т.е. да съберем максималния брой точки за, така, за квалификациите. Безспорно, в последните така години българските щанги се възраждат. Вие оптимисти сте, така че това ще продължи и занапред и отново ще се превърнем тази световна сила, която сме си били винаги. Не, тази световна сила, която бяхме на времето, просто първо не е правилно да бъде така, защото не е нужно само една държава да вземе медали. При наличието на близо 200 държави членки на Международната федерация по вдигане тежести, редно е да се разпределят медалите по повече държави, но да, действително при нас нещата така потръгнаха. Тая година взехме така доста медали, от 10 години не бяха случвали тези неща. И мисля, че занапред ще вървим в сходяща линия, но нашето место е на европейско 3-4 медала, 5 максимум, на столно 2-3, останалите в частта. Там не е мислото просто. Така, пред нас е господин Стефан Стефанов, който, ако не се лъжи, от 12 години е в далечната Малайзия, където така носи славата на народните ни штанги. Последният успех, доколкото разбрахме, и сега на завършилите съвсем наскоро игри на британската общност, където отново мисля, че добро представяне на вашите възпитаници. Малко повече подробности за това да ни кажа. Да, играх на британската общност, спечелих два медала. Злато в категория 69 кг и сребърен медал в категория 56. При жените постиженията са доста слабички, там има 8, 9 и 10 място. Отбора беше от 12 човека, мъжкият отбор беше пълен, а жените са с 4 представителки на Малайзия. Това означава ли, че толкова време сте там, ценят добре българските специалисти? Добре, разбива се. Вижте, толкова години съм там и ако нямах резултати, нямах успехи, нямаше да ме държат. Но работа върви. Построиха ми две нови зали имаме в момента, оборудване последен, писах на модата, с штанги, с подиуми, с климатици. И сега най-радостното, че удвоиха двойно бюджета за штангите 2018 Golden Coast Australia. Игрите на британската общност, които ще бъдат за 4 години. Значи мислят перспектива. Да. Да, и някои други неща. Имам предвид лагери зад граница, но не е Европа. Само в Азия, в Австралия. Тъй като доста е далеч, така е. И нещо... Избират по-добре Индонезия и Тайланд, Австралия. По-близичко е. Така, предстои Олимпиада в Рио, а преди това има и световно първенство, където ще се раздават квоти. Какви са амбициите там? План-програма, която имам от Министерството на спорта на Малайзия, две квоти и участие на две момчета на Олимпиадата в Рио без медали. Топ 10. Десятката на света на Олимпиада. Това е реално. Има шанс. Тук не говорим за медали. Има шанс в малките категории. Така, не искам възможността да говорим и с нашия национален треньор на България Иван Иванов. Предполагам, че да. Добре се познавате. Той е на подготовка тук в Спорт Палас, което същата цел е по същия начин квоти. Какво имате ли наблюдение върху нашия национален отбор в момента? Аз съм се отделил 12 години вече. Не живея в България, в Малайзия съм, в Куала-Лумпур. Имаше проблеми и продължават тези проблеми. Доколкото имам представа, има общо събрание на 18-19, тук до една седмица-две. Пак някакви отчетни изборни неща, пак нови президенти чувам тук. Доколкото имам представа, Асен Златев се е кандидатирал за президент на Българската федерация в дигане тежести, Севдалин Маринов, олимпийският шампион за вице-президент или за генерален секретар и други бивши тежкоатлети. Просто не мога да взема отношение, не съм в кухта, не съм наясно, но трудно вървят с тази министърка, бившата министърка на спорта на България. Тази жена доста неща обърка. А според вас на какво се държат и постоянни борби за власт? Парите. Там имаше трансфери от Азербайджан, продадени състезатели. Доста. Тук се говори за някакви големи суми, които приведени, освоени по лагери, купени са доста штанги, отремонтирани са зали, възстановени са клубове. Не мога да кажа точно, не съм в течение на нещата. Това, което чета, това го коментирам. Така, има ли се досег с български щангисти на големите спортни форуми? Какво е отношението? Да, продължавам, поддържам контакти с Колумбия, тримата треньори, които са съм добри отношения. Перу, треньора, който е Ганчо Карушков от Пловдив също. И други двама помощни треньори, които са в Перу. Кои в Азия са по-малко.
но поддържам отношения и съм в добри отношения с всички. Така някои думи и за Варненското спортно училище? Вижте, аз бях преподавател в Варненското. Добре, имах хубави деца, които сега в момента имат бронзови медали от Европейско първенство. Имам предвид на Стоянчо там и още едно друго момче. Но нещо, Министерството на спорта и Варна, нещо, средства са много малко. Не мога точно да кажа, но работа ни върви. Добре, каква е рецепта за успех на господин Стефанов да постига толкова време добри резултати? Ами постоянство. Постоянство, тренировка, работа. И на тях им беше трудно. И аз имах много големи проблеми там с дворазови тренировки и повече. Те държат да бъде на китайската система. Китайската система за Китай, да, обаче за Малайзия и в другите страни не може да се предаде. Трудно върви. Не навсякъде. Да, приема сега в гимнастиката, в плуването, в другите спортове, да, но в тежестите има разминаване. А мислите ли за завръщане в България? Не. Имам договор от 2020 година. Смерти да го изпълня. Да. Хората са доволни, подновиха ми всичко, жена ми работи там. Тя беше освободена от Варненското спортно училище по един много лош начин. Така. С две думи само да кажа за нея. Тя е заслужила майстор на спорта, четвърта на европейско, пета на световно, 10 години шампионка на България. И така и по един много брутален, гаден начин я освободиха от Варненското спортно училище, Варненка коренячка, бронзово медалистка от Москва 80-та година, Олимпиада. И все пак да завършим нещо оптимистично така, за цяло, като цяло за спорта в България при тези финансови условия, въпреки че сте далеко оптимисти, че може да се изправим и да достигнем предишните успехи. Оптимист съм. Българската тежка атлетика винаги има потенциал. Българските треньори са много добре. Всичко имаме. Методика, работа, подготовка. Финансирането е големия проблем. И контрола на финансирането. Най-вече контрол. Едно пожелание за зрителите на телевизия Черноморе. Ами благодаря много. Аз съм варнец. Обичам си Варна. Обичам си Варна. Обичам варненските приятели и смятам, че те никога няма да ме предадат. И благодаря на телевизия Черноморе. Сега преминаваме към нещо атрактивно и най-интересните моменти от провелото се вчера край Балчик. Второ издание на веригата Black Sea Open Jet Ski Tour 2014. Слънце, вода и екстремни спортове са доказано добра и приятна комбинация. Често виждаме в морските води как любители карат джетове. Те обаче могат да се използват и за състезания. Тази година по Българското Черноморие се провежда веригата Black Sea Open Jet Ski Tour 2014, като този уикенд състезанието бе на територията на Балчик. Желаящите се пуснаха в специално трасе в различни категории и класове. В джет ски или в прав джет най-добро време даде Ивайло Колев. Погледите на всички обаче привлече 16-годишният Иван, който бе най-бърз сред всичките мъже във втория манш. В същите категории Runabout седнал джет в клас до 200 конски сили, първото място взе Кристиан Киров. Над преварата се включиха меркли от 6 до 54 годишна възраст. Най-малките участници взели първите позиции в категория прав джет станаха Димитър Данов, Александър Петров и Къляна Ряноя. В категория жени най-бързи дами са Евелина Лабешка, Веселина Трифонова и Мадлен Лакова. Последният етап от Black Sea Open Jet Ski Tour е в Приморско на 23 август. Втората част на днешното издание на Тайм-аут започваме с най-интересното от международния футболен обмен. В руската премьер-лига в битката за Москва ЦСКА отстъпи на Спартак с 0 на 1. Фиорентина победи европейският клубен шампион Реал Мадрид с 2 на 1 в контрола, играна в полският град Варшава. Кристиано Роналдо откри за испанският грант още в четвъртата минута. Марио Гомес изравни в 27-та, като германският национал, който бе с капитанската лента на виолетовите в тази среща, прати топката с понж в мрежата на новото попълнение на мадричани Кейлор Навас. Успехът за тима от Флоренция дойде в 69-та минута след попадение на Марко Салонсо, като при удара топката докосна и бранителят на белите Начо Монреал. Испанският защитник Алберто Морено вече официално е футболист на Ливърпул. Морено идва на Анфилд от Севилия, като детайлите по сделката не бяха оповестени. Според информациите в английските медии, островитяните са платили около 12 милиона лири за правата на 22-годишния играч. Морено, който е осмото ново попълнение в състава на Ливърпул през това лято, има 3 мача за националния отбор на Испания. Той все още не е картотекиран и ще пропусне старта на сезона срещу Саутхемптън днес от 15:30 на Анфилд. Гостите с един от двата отбора успели да си тръгнат с победа от Ливърпул миналия сезон. Друг плюс за Саутхемптън, а и за останалите съперници на червените, ще липсва на Луис Суарес, който премина в Барселона това лято. Уругвайца реализира цели 31 от общо 101 гола за дима през миналия сезон и така помогна на Ливърпул да завърши втори след Манчестър Сити.
Наставника на Ливърпул Брендан Роджерс не се отказа от намерението си да намери достоен заместник на Суарес, но липсата му според Роджерс няма да решаваща за тима му. Треньорът има проблеми с контузни футболисти, като двубой ще пропуснат новите попълнения Адам Лалана и Лазар Маркович. Страми се и Джон Фланаган, Даниел Агер и Фабио Борини. В предни позиции се очаква Роджерс да заложи на Даниел Старич, Филипе Коутиньо и Рахим Стърлинг, които бяха титуляри при победата в контролата с Борусия Дортмунд, спечелен от Мърсисайдци с 4-0. Дойде ред и на царицата на спортовете, леката атлетика и българското участие в 6-я ден на Европейското първенство, което се провежда в швейцарския град Цюрих. Силвия Дънекова финишира 8-ма финала на 3000 метра стипал, чест на Европейското първенство по лека атлетика в Цюрих, Швейцария. Нашето момиче спря хронометрите на 9 минути 44 секунди 81 стотни. Златния медал тук е за германката Анте Шмидт-Мьодър. По-рано днес Радослава Мавродиева зае 12-то място в финала в мятането на гюле при жените с резултат от 16,98 метра. Българката остана единствената представителка в финала, която не успя да мине кота 17. В маратона при мъжете единственият ни представител Йоан Николов не успя да пресече финалната линия, като последната контрола, където той фигурираше, бе около 10-я километър, където се движеше 48-ми. Иначе шампион тук е италианецът Даниеле Меучи. В тройния скок при жените с нощи дебютантката на подобен голям форум Габриела Петрова се представи повече достойно и зае 5-то място в финала. Българката се движеше четвърта малко преди края с личен рекорд от 14 метра и 13 сантиметра, но бе изпреварена от испанката Рут Ндумбие, която скочи 14 метра и 14 сантиметра. Европейска шампионка стана украинката Олга Саладуха. Първата ни тенис ракета при мъжете Григор Димитров потвърди своето участие на силния турнир China Open в Пекин. А ние продължаваме с финала на Мастърса при мъжете в Синсинати. Роджер Федерер срещу Давид Ферер е финала при мъжете на силния тенис турнир от сериите Мастърс Синсинати. В матч от полуфиналите швейцарския майстро направи показно на корта срещу канадеца Милош Раонич и го сгази с 6-2 и 6-3. Това ще е втори финал за Федерер в рамките на две седмици, тъй като миналата неделя той спори за титлата и на Мастърса в Торонто, където обаче бе сломен от Джови Алфред Сунга. От своя страна пък Давид Ферер достигна до финалната битка в Синсинати, след като обезглави представителят на петлите Жулен Берето с 6-3 и 6-2. При жените титлата в Синсинати ще си оспорват световната номер 1 американката Серина Уилямс и сръбската звезда Ана Иванович, елиминирали на полуфиналите съответно Каролин Вожнячки и Мария Шарапова. Сега повишаваме оборотите с имената на призорите от Гран-при на Чехия, което се проведе на пистата в Бърно и бе 11-ти кръг от световния шампионат по мотоциклетизъм, като испанецът Дани Педроса най-сетне прекъсна хегемонията на съборника си Марк Маркес. След 10-те поредни победи, световният шампион в клас MotoGP испанеца Марк Маркес бе спрян. Неговия съотборник в тима на Honda Дани Педроса спечели 11-тия старт за сезона в световния шампионат по мотоциклетизъм на пистата Бърно в Чехия. Въпреки че стартира от по-задна позиция, с отлично каране испанеца успя да пресече първи финал, следван от двамата пилоти на Ямаха Хорхе Лоресо и Валентино Роси, наредили се съответно втори и трети. Вървящ уверено към втора поредна световна титла Марк Маркес нямаше ден и дори не успя да се качи на подиума, финиширайки за двете Ямахи на четвъртото място. Въпреки това Маркес остава убедителен лидер в шампионата с комфортна преднина пред днешния победител Дани Педроса. Следващия старт от календара е на 31 август във Великобритания. Ще завършим с колоездене и подробностите от поредните етапи в колоездачната обиколка на Бенелюкс, Енеко тур и Арктическия тур. Пореден триумф за отбора на Катюша във второто издание на арктическата колоездачна обиколка в Норвегия. След като във втория етап спечели представителят на домакините Александър Кристоф, то в третия шампанското гръмна неговия съотборник в руския тим Симон Шпила, Словения. Трасето бе дълго 132 км, като имаше и немалко изкачвания, а това доведе и до разкъсвания в колоната. В финалните метри Шпилак успя да победи другия откъснал се колездач холандеца Стивен Крусвик, който поведе и в генералното класиране. 15 секунди след тях финала пресече и французина Йонатан Хиверт. Това бе и всичко в днешното издание на Time Out. Очаквайте ни отново следващата неделя от 18 часа. От мен и целият екип ви пожелавам приятни минути с програмата на телевизия Черно море.